цялата тази трагедия в Фукушима, те мисля, че децата останаха тук на подготовка в Европа. Шести на световното първенство в Москва, десети на Олимпийските игри в Пекин. На Швейцария 25-950. Няма промяна в челната тройка Русия, Беларус, България за сега. Очакваме Германия. Са се поевропейчили и доколко са запазили от своя собствен блясък и своето собствено присъствие японките, Ади? Може би са се разгърнали малко повече, станали са по-мащабни, по-амплитудни. В същото време винаги са били динамични и оригинални. Личното моето мнение е, че аз харесах повече стария им вид. Просто защото наистина беше чисто японско. Според мен те трябва да запазят идентичността си, защото така напомнят и имат някаква наистина оригиналност. Разбира се, така и художествената гимнастика ще стане по-интересна, защото този акцент върху физическите качества, гъвкавост на първо място, който излезе на преден план в последните години, някак си унифицира играта, особено в индивидуалните състезания. Това ще проличи и в следващите минути, когато ще наблюдаваме финалите на обръч и след това на топка, пък и останалите два уреда до края на състезанията днес. Не се ли обърна прекалено много внимание на играта с тяло за сметка на играта с уреда? Или това е просто...